Това ден продължава Мая Димитрова от БСП вече на пряката ни линия пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте на вас и на вашите зрители. Ключов момент днес. На първо четене парите за здраве ще бъдат гласувани за до година. Как ще гласува БСП? Ще подкрепите ли така разписаните средства или пък ще направите свои предложения за промени? Защото, да кажа на нашите зрители, между първо и второ четене могат да се правят предложения за промени от всяка една парламентарна група преди второто окончателно гласуване. Това, което ще ви кажа, едва ли ще изненада вас и вашите зрители, тъй като ние от парламентарната група на БСП за България многократно сме заявили, че няма да подкрепим нито един от трите бюджета. Днес наистина на първо четене са бюджета за здравноосигурителната каса и бюджета за държавно обществено осигуряване. Няма да подкрепим тези бюджети, тъй като сме свидетели на това, че самите управляващи в Здравна комисия, те сами не подкрепиха бюджета си, което означава, че този бюджет служи за уреждане на сметки и по-скоро за възможност за докопване до тези 8 милиарда лева, които са като бюджет на Здравната каса. И вчера всички бяхме свидетели на това, което се случи, което пак беше свързано с Здравната каса в парламента. Къде сте вие, къде е БСП в цялото това разискване на тези проблеми и решения, които... Прекъсна връзката. Прекъсна връзката. Не ме чувате. Добре. Връзката прекъсна. Колеги, за да не се притеснява госпожа Димитрова, която се стресна, че е прекъснала връзката, сега я възстановете, а през това време, за да не говоря аз празни приказки за зрителите, да погледнем към пленарната зала, за да видим там пък какво се случва. Вторен механизъм за контрол на разходите на НЗОК, с който да не се нарушават здравните права на гражданите. Отново се отпускат стотици милиони без да е предвиден контрол или контролът е крайно недостатъчен и неефективен, за да сме сигурни, че с тези средства ще достигнат реално до пациентите. Наливаме 1 милиард повече. Бързаци са моите колеги в апаратната. Благодаря ви. Възстановена е връзката с госпожа Димитрова. Госпожа Димитрова, докато направихме тази секундна пауза буквално, видяхме, че в пленарната зала именно в момента вече се водят дискусиите по темата за НЗОК, парите за НЗОК, изобщо здравния бюджет за до година. Казахте, че няма да го подкрепите, ще имате свои предложения, които ще направите за промени. Но тръгнах да ви питам къде е БСП като позиция и като заемане на позиции в тежкия скандал вчера по отношение на избора на подуправителя на НЗОК. Той беше избран, между другото, в крайна сметка, но видяхме сериозен сблъсък между Петков и Пеевски. Каква е вашата позиция? Ние вчера показахме ясно нашата позиция, като гласувахме против избор на подуправител на здравноосигурителна каса и всъщност гласувахме против и по този начин изразихме ясно мнението си, за разлика от останали политически партии, визирам директно Възраждане и Има такъв народ, защото негласуването не означава да дадеш гласа си. Всички бяхме свидетели на това, че подуправителя на здравноосигурителна каса беше избран с 103 гласа и съответно с против 80 и няколко. Така че оправданията на колегите от Възраждане и от Има такъв народ, че не искат да участват, са много несъстоятелни в тоест, зала. Тоест, те са го подкрепили? Тоест, те са го подкрепили, тъй като гласуването е в зала, за, против и въздържал се, а колегите, за съжаление, не гласуваха. И по този начин е ясно, че те са тези, които реално подкрепиха избора на подуправител. Този въпрос ще го съотнеса и към Цончо Ганев след малко. След 11 имаме разговор планиран с него от мястото, на което сте и вие. Ако трябва да влезем обаче в още малко детайли, защото тук вече трябва да имате позиция, тя е свързана с обществените поръчки за онколекарствата. ГЕРБ и ДПС не гласуваха в подкрепа на парите за здраве, именно заради тези обществени поръчки. Това се яви като едно своеобразно условие да подкрепят здравния бюджет, а именно обществените поръчки да се провеждат от здравното министерство, прощавайте, много е важно, от здравното министерство, а не от здравната каса. Вие какво мислите?
Ние ще изразим нашата позиция, като съответно, освен представителите ни в Здравна комисия, ще се съберем и парламентарната група и ще вземем решение, като между първо и второ четене съответно ще направим нашите предложения, както в бюджета за Здравната каса, така и в останалите бюджети. Към настоящия момент, пак заявявам нашата позиция, сме против бюджета за Здравната каса, както и против останалите. Добре, ще настоявате за свои промени. Кажете ми сега по другите теми, те са свързани отново с бюджета, но вече с големия бюджет, държавния бюджет. Синдикатите проведоха вчера среща с вас, в 11 часа беше планирана тя, защото малко преди около 10.30 си говорих с вашия колега Иван Иванов от Коларите. Та той ми каза, в 11 часа се срещаме с синдикатите и ще видим. Те настояват за 400 милиона допълнително да бъдат разписани в финансовата рамка за до година. А в противен случай, ако това не се случи, на 14 декември излизат на протест в София. Говорим конкретно, като казвам синдикатите, уточнявам КНСБ, защото ме поправяше и президента на КНСБ Пламен Димитров, че това е изцяло тяхно искане и КТ подкрепа към момента не са се присъединили сякаш към това искане. Действително, вчера представители на нашата парламентарна група проведаха срещи с КНСБ. На тези срещи ние съответно поехме ангажимент да внесем всички техни искания в бюджета за следващата година, тъй като считаме, че исканията са основателни. Друг е въпросът доколко тези искания ще бъдат подкрепени от останалите колеги в Народното събрание. Освен това, ние ще направим и искания, на които сме настоявали постоянно, а те са свързани именно с социалната сфера, с увеличаването на обезщетението за майчинство втората година, което би следвало и така е правилно да следва минималната работна заплата. Разбира се, по отношение на големия бюджет, ако има разумни предложения, които са във връзка с нашите политики, както примерно и минималната работна заплата, защото всички сме свидетели на това, че БСП беше партията, която предложи размера на минималната работна заплата да бъде 50% от средна брутна за страната. Освен това ще подкрепим увеличаването на вдовишките добавки, т.е. всичко, което е свързано с социалната политика, с подобряване начина на живот на хората, ние като парламентарна група ще го подкрепим. Като пак казвам, ще си направим и нашите предложения. Добре. И последно, животновъдите. И те протестираха, и те бяха на среща в Земеделското министерство, искат по-високи субсидии, повече пари, иначе казано. Там, къде е БСП? Нормално е животновъдите да искат повече средства, тъй като всички сме наясно, че животновъдството е отрасъл, който изисква много труд, свързане с отглеждането на животните, и животновъдите са в правото си да искат увеличаване на субсидиите, тъй като продукцията, която те произвеждат, за съжаление, се изкупува на много ниски цени и хората правят всичко възможно да могат да задържат стопанствата си, и за съжаление част от тях, като не могат да се справят, просто ги приключват дейността си като такива. Благодаря ви, госпожо Димитрова, за това включване. Ще следим позициите на БСП и какви ще бъдат предложенията за промени. Гледам, че е 10.57. Колеги, ако имаме още 2-3 минути, до новините можем да пуснем